Представяме ви централният омекотител за вода Hygiea Water. С този продукт може да предпазите дома си от варовик за период от минимум 10 години, без електричество, сол, химикали, скъпа поддръжка или каквито и да било консумативи. Той ефективно предпазва от варовик и удължава живота на всички уреди, работещи с вода в дома ви, като електрически нагреватели, бойлери, водно-подово отопление, перални, миялни, тоалетни и много други. Най-общо, този омекотител представлява метална тръба, която се монтира на главната тръба на водопровода. Тя е изградена от уникална патентована сплав от 8 метала с различна електропроводимост. Когато водата преминава през вътрешността на омекотителя, се освобождават огромно количество свободни електрони, които се свързват с калциевите и магнезиевите иони във водата. Така, по чисто физичен начин се предотвратява събирането им с карбонатите и образуването на варовик. Освен това, се генерира микрозаряд електричество във водата, който променя кристалната решетка на варовика. Старият варовик, натрупан по тръбите и уредите, става мек, порест и постепенно сам пада. Ето защо този омекотител е подходящ както за нови, така и за стари инсталации. Тестове от редица независими лаборатории потвърждават, че нивото на елиминиране на варовик е цели 87%, което е може би най-високото за подобен вид омекотители на пазара. Този продукт е сертифициран от NSF като подходящ за контакт с питейна вода и напълно безопасен. Предпази дома си от варовик с централния омекотител за вода Hygiea Water сега.